В последните няколко дни, покрай някои важни въпроси, които разбира се чакат своето политическо одобрение, отново се заговори, пък и директно се появиха обвинения за съответните политически лобита, за действия в една или друга посока, за комисионни, за много милиарди. Е, в тази посока ще е разговорът ни с Георги Хризанов от Института за дясна политика. Добро утро! Добро утро. Добро утро на зрителите. Сега, знаете в общи линии за какво става въпрос, особено напоследък. Говори се за едни сделки, връщаме се към едни други теми от недалечното минало. И отляво, и отдясно, и в центъра има такива проблеми. Свидетели сме на това. Вие обаче преди време се захванахте с едно изследване в сектор енергетика. И сега то набира много сериозни скорости в интернет пространството. И искаме да ни кажете всъщност до какви изводи стигате, за да може да си направиме и ние равносметката, в крайна сметка какво се получава в политическото пространство и дали няма да се окаже, че политическата сцена така е нещо, което много умело се приближава до театралната в известен смисъл. Това не е на всяка цена лошо, защото в крайна сметка огромна част от влиянието на политиците се трупа на сцената. Играйки, влизайки в някаква роля, използвайки определени теми, извъртайки, манипулирайки определени теми, нали? Това е част от моженето в политиката. Проблемът за публиката да установи къде е истината в това замеряне с взаимни обвинения по адреси на изтребители, на Национален дворец на културата и на всички стари зулуми в енергетиката. Проблемът винаги е бил с неработещите и с недоизградените в течение на прехода. То е и нормално за 27 годишна демокрация, но неизградените независими силни институции. Защото ако ние с вас знаем, че Сметната палата си е на мястото, че Агенцията за държавна финансова инспекция си е на мястото и че те са казали, че няма никакви финансови нарушения, да речем, в сектор енергетика или в сектор отбрана или в сектор култура, то тогава ние ще сме наясно, че всички тези реплики, които се разменят между политиците, са част от, както вие сполучливо казахте, от театъра. Добре, ама за да могат всичките тези институции, за да си на мястото, това как да стане при положение, че ръководни кадри са много често политически назначения? Нещата не си противоречат. Там, където законът е казал, че трябва да има политически назначения на квотен принцип, като да речем в Комисията за защита на конкуренцията, където общо взето парламентарно представените партии имат своите представители в ръководството, там се очаква да има взаимен контрол или както американците казват checks and balances, всеки един да проверява дейността на останалите и да има взаимен контрол и баланси, които да водят в крайна сметка до работещ регулатор. Проблемът е, че в обществеността често остава усещането за наговаряне между политическата класа и поради това доверието в тези институции не е толкова голямо. Как ще стане? Ще стане с времето и с установяването на демокрацията. Рано или късно, по-скоро рано се мислят, тъй като общественият натиск за щастие е много силен в тази посока, политиците ще осъзнаят, че независимите институции са плюс за тях. И ще се откажат от действително примамливото изкушение навсякъде да сложим наши хора. Е, като казахте за заместването в разни неща, тук виждаме, извадили сме на големият екран Корнелия Нинова и някои неща, в които според вас и според ваши разследвания е замесена. Дайте да видим какво става сега там. Връщаме се към проблемите в сектор енергетика и някои решения, които всъщност са извън политическата линия на поведение на отделни високо поставени политически фигури в партиите. Става това, че по времето на правителството на Орешарски, ако си спомняте, в последното, може би, заседание, се взе едно за много хора изненадващо решение. Подписа се един меморандум с американската компания Westinghouse, чийто основен двигател беше тогавашният енергиен министър Драгомир Стойнев, който меморандум трябваше, естествено, да бъде утвърден от следващото правителство по стар навик на всички тези решения, но за много хора беше изненадващо как така изведнъж ще появява една американска компания и подписва договор за изграждане на седми блок на АЕЦ Козлодуй. След като обаче се поинтересувах от цялата история на взаимодействието на
Българската социалистическа партия и на лобистите около Българската социалистическа партия с американските компании, се оказа, че историята и романса между БСП и Уестингхаус е с много по-стара дата от 2014 година. Добре, да, ама какво става сега при положение, че винаги БСП сме ги свързвали с руски компании? Сега в един момент се случва така, че... Случва се така, че за Уестингхаус, за компанията Уестингхаус е лобирал още известния Красимир Георгиев, известен още като Фронтиера. Още по времето, когато енергия министър е господин Румен Овчаров, а госпожа Корнелия Нинова е заместник министър. Това става ясно от СРС-тата по казуса Фронтиер. Те са публични, информацията е публична, има на страницата на парламента, тъй като тогава имаше парламентарна комисия, която разследваше тази афера. Така че да, много интересно как партия, която се опитва на носталгичния си електорат да обясни, че Русия е най-великата държава в света, в същото време поддържа тесни икономически отношения с САЩ, и аз не случайно зададах тези въпроси, на които никога не получих отговор. А именно, имало ли е нови срещи с Уестингхаус, оттам ли идва натиска за изграждане на нови енергийни мощности тук, заради това ли се произвеждаха фалшивите новини, че енергийната система е пред срив и че ще има режим на тока тази пролет, чието основни говорители бяха, да, видни енергийни експерти в много дебели кавички, слагам това като господин Таско Ерменков. Да, имаше публичен натиск и според мен БСП ще продължат с наслагването на усещането, че имаме спешна нужда от изграждане на нови енергийни мощности. Ако от тях зависи, това ще са подобни компании. Уестингхаус не са в добро състояние в момента, тъй като компанията майка там, Тошиба, изпитва изключително сериозни финансови затруднения, но много хора, които считат, че Българската социалистическа партия е проводника и защитника на руски интерес в България, би трябвало да се замислят малко по-сериозно. Пак казвам, тези СРС-та са публични и могат да бъдат проследени, а и те се потвърждават от събитията след това вече, кой какви ангажименти е поел още 2006-2007 година към Уестингхаус, е въпрос, на който трябва да отговорят госпожа Нинова и господин Овчаров. Тоест тук вече имаме проводници на някакви по-тесни интереси като че ли? Или не да, защото още от тогава, 7 години преди взимането на решението от страна на правителството на Орешарски, 8 години преди това, е ясно, че компанията Уестингхаус иска да влезе в България. Тогава се говори за проекта Белене. Очевидно във времето, след като проекта Белене се осуетява, те насочват своя интерес към АЕЦ Козлодуй. Аз бих казал, че ако някой се ангажирал на всяка цена да осигури сделка на Уестингхаус в България, то очевидно този някой доста упорито и системно е действал, тъй като след като става ясно, че Белене няма да бъде изграждано, правителството на Орешарски подписва меморандум за седми блок на Козлодуй, но отново със същата фирма, за която групата около Румен Овчаров устойчиво натиска от 2005-2006 година. А това не е ли в разрез с общата представа вътре в БСП за водената политика по отношение на енергетиката? Това е в разрез с общата представа за БСП и за нейното позициониране на международната сцена и за международната политика на тази партия. Тъй като от време на време участвам в беседи и извън София, нали, тук хората приемаме, че поради интензитета на живота са една идея по-информирани, но масовото усещане е, че да, БСП е партията, която поддържа добри отношения с Русия, но аз бих припомнил, че на конгреса на партията на президента Путин на миналата година документ за сътрудничество с тази партия подписал господин Първанов и партията АБВ, докато госпожа Нинова беше просто гост там и се мутаеше някъде из коридорите, така че те първа има много да се говори за... Какъв е извода от това? Изводът е, че БСП стои еднакво зле и на европейската, и на руската сцена, тъй като там фаворита очевидно се казва Георги Първанов, докато на европейската сцена на господин Станишев беше човек, който ще бъде привикван, на който ще бъде търсена сметка. Видно е гигантската разлика в неговата риторика, бих казал отчасти на политическото вице-президента госпожа Йотова, огромната разлика между тяхното говорене и говоренето на усърдните партийци около госпожа Нинова в момента. Това няма нищо общо. Спомнете си колко много скандали и колко много разриви с европейската политика, с европейските ценности
предизвика госпожа Нинова за краткия период, от който е председател на Българската социалистическа партия. Това беше темата с бежанците, темата с гласуването на нейните европейски депутати. Тя ще да ги вика на килимчето, къде им иска обяснения. Аз твърда, че те в момента от два стола са на земята и че няма добри отношения нито по линия на ПЕС, нито по руската, да речем, линия. Това обаче не им пречи да хвърлят топката в съседното поле. Това е работата на опозицията. И пак се връщаме към този момент за изтребителите, около които се говори сега в случая. Да не се пък окаже, че ще има идентична ситуация в полето на ГЕРБ. Тоест, нали, лобита в определена посока. Работата на опозицията е да вдига определени теми. Темата с изтребителите, единственото, което е важно, е да бъде направена публична цялата информация и мотивация на специалната комисия, която е взела това решение. И аз мисля, че ще отползва за цялото общество да види всички параметри на един огромен публичен харч, който ще бъде направен, защото когато казват военните си купуват изтребители, не, аз и вие си купуваме изтребители. Ние сме тези, които с данъците си осигуряваме този ресурс, така че аз мисля, че от всеобщ интерес темата максимално да се опубличи и ние да сме наясно тези страшно много пари на данъкоплатците, дали ще отидат за възможно най-добрият избор, тъй като има аргументи в двете посоки. От една страна нов самолет, стар самолет, от друга страна на какво въоръжение ползват съседните нам държави, кой е наложеният стандарт в НАТО, съвпадат и с тези наложени стандарти НАТО, продуктите на шведската компания. Изобщо много въпроси, които е хубаво да получат своя максимално публичен отговор. Дали обаче ще го получат, защото тук ако търсим някаква идентична връзка с това, което споменахте преди малко в енергийният сектор по отношение на БСП, в крайна сметка така ще стане ясно, защото там виждаме, че едва ли ще стане ясно какво и как се е действало, а пък в енергетиката инвестициите, които се правят, не си ги правят пак политиците сами, пак ние ги правим от нашия джоб, така че ситуацията е същата. Да не се окаже, че в един момент и едните и другите теглят към една определена линия. Аз мисля, че в енергетиката в последните години разликата е видна, тъй като там решението на премиера Борисов да наложи външен за системата човек и то човек, който, бидейки част от парламентарните комисии, които са разследвали всички енергийни афери, бидейки начело на Държавната финансова инспекция, пределно наясно общо взето с начина, по който изтичат мистериозно финансовите потоци от този сектор и резултатите, макрорезултатите на сектора в последните години показват, че енергетиката върви към по-добре. Дали ние с вас ще станем наясно за какво ще се похарчат парите ни в конкретния случай? Аз мисля, че по-скоро да, тъй като в крайна сметка информацията общо взето е публична. Това, което според мен трябва да бъде обяснено на обществото, е наистина на каква база е взето така взетото решение от страна на специалната комисия. И в крайна сметка, след като бъдат изложени всички аргументи и в парламента, пред медиите, пред всеки, който се интересува от темата, да видим дали редовното правителство ще потвърди това решение на служебното правителство, дали на всяка цена аз и вие, като хората, които участват с данъците си в този избор, ще останем, как да кажа, с позитивно усещане. Не съм сигурен, но в крайна сметка хубаво е поне да видим цялата информация и тя да бъде възможно най-публична. Естествено, всеки път, когато има големи публични харчове, аз съм леко скептичен от нуждата и от смисъла, но в крайна сметка приели сме, че сигурността е една от темите, които сме делегирали на държавата да се оправи от наше име, така че ще трябва да преглътнем и този харч. Имам още 2-3 минути и ми се иска да чуя коментара ви в посока последната среща между премиера и президента. Първо, важно да се каже, чия е инициативата за тази среща. Инициативата идва от страна на министър-председателя. Според мен това е от една страна уважение към президентската институция, от друга страна някакъв джентълменски жест, тъй като става все по-отчетливо, че президента се намира в една обсадна позиция и то е обсаден не от политически противници, от своя екип. И всичко, което този екип му причинява, в случая в Свищов, съветите към него да влиза в полемики с господин Цветанов,
някои остри реплики, които му се подават, несполучливия му опит да се шегува с някакви кремберши, което е абсурдно за президентска институция. Тоест, смятате, че той не може сам да е инициатор на тези си действия? Аз мисля, че в крайна сметка мнението и позицията на политико такъв ранг се формира в огромна степен от неговия екип и мисля, че ако неговия екип имаше други виждания за това как трябва да изглежда президента, как трябва да говори президента, в какви скандали трябва или не да влиза президента и какви сравнения трябва да използва или не, защото аз би го посветил да кажа автомобили, в никакъв случай не кремвирши. В крайна сметка говорим за президентската институция, независимо кой е конкретният човек. Аз мисля, че нещата биха излезли по друг начин и да, считам, че екипът му е огромна част от всички тези проблеми, заради които и вчера беше подадена ръка от страна на министър-председателя. Хубаво е, че има такава среща, тя излучва изцяло позитивен сигнал. Така трябва да бъде, институциите трябва да си говорят помежду си, хората в политиката трябва да си говорят помежду си и в крайна сметка не всичко трябва да бъде театър. Нещата трябва да бъдат малко по-позитивни. С театъра, да, и аз така си мислех да завършим. В крайна сметка, дано театъра е малко по-малко в цялата тази ситуация. Предпочитам повече резултати. Да. Добре, благодаря ви. Yeah, добре. Георги Харизанов от Института за дясна политика, поредният събеседник в Европа сутрин. А ние, знаете, след малко продължаваме.